личната изповед на една майка предизвика вълна от съпричастност в социалните мрежи. Статусът на Симона Караиванова беше споделен от хиляди само за няколко часа. В него тя разказва за битката на най-малките с рака и за ударите, които майките понасят, докато се борят със страшната болест от една страна и със системата от друга. Разказ за удар след удар всеки ден, за физическа болка, за липса на медикаменти, за отказ на държавата да се включи в битката за живот. Какво накара една майка да напише и да ми не да крещя, и да ми да блъскам от безсилие и безнадежност? Симона Караиванова е вече с нас, родител на дете, преминало през страшната битка и съосновател на сдружението Деца с онкохематологични заболявания. Здравейте, Симона! Здравейте! Здравейте. Имате повод сега да се усмихвате, тъй като детето ви е добре, но всъщност това е една тежка битка, която сте водили дълго време. Да. Това, което се случва с семействата, е, че болестта идва внезапно. Никой не е застрахован. Детето е здраво, ходи на училище, дъщеря ми се беше на детска за градина. Клас. Да, преди първи клас се случи около Великден. Каква беше диагнозата? Остра лимфобластна левкемия. За една седмица светът ти се срива. Събужда се и детето е болно. Влизаш в болница. Там то е подложено на, освен тежките манипулации, страничните ефекти на лекарствата, за които всички сме чували, но те много тежко се преживяват. И вие сте там до него през цялото време? Ами да, майката. Аз и заради това така се обърнах към майките в политиката. Нееднократно сме молили за тяхната подкрепа, свързана с осигуряването на така необходими лекарства. 2-3 години ние като сдружение ги заплащахме, купувахме, имаме сметка за лекарства, от която купувахме лекарства. Вие самата в битката с това заболяване на Ванеса, изправихте ли се именно пред това да няма лекарства, излизайки от болницата за продължаващото лечение, да няма лекарства, да не можете да ги намерите, да нямате средства, ако ги намерите? Имахте ли такъв? За щастие, дъщеря ми се лекува преди 2009 година. Тогава тези лекарства бяха в позитивен списък. Аз не съм имала такива проблеми с лекарствата. Лекарствата изпаднах от позитивен списък през 2009 година, по време точно на правлението на Тройната коалиция тогава. И от тогава е тази сага. А защо сега го написахте това нещо? Какво се промени? Вие споменавате няколко пъти фонда за лечение на деца, който всъщност в момента не съществува. Ясно е, че неговите функции се поемат от Здравната каса. Всъщност ние водим една тиха битка. От тогава, от 2009? От тогава, да. Ето, аз съм ви донесла писмата. Документация. Тиха битка за? Тиха битка за осигуряване на лекарства. Ето, това е от след изпадането 2011 от позитивния списък, касата спря да реимбурсира тези лекарства. Налагаше се родители да ги купуват. През 2013 година до 2015, благодарение на един служебен министър, заместник служебен министър, госпожа Лидия Нейчева, ни благодарим от сърце, имахме възможността да отворим тази сметка и да започнем да купуваме. Две години да помагате на родителите. Сдружението е дало около 100 000 лева. Каква е цената на този медикамент? Той за какво е? Медикаментите са няколко. Mm-hmm. Те са в основния протокол за лечение на левкемия. Липсват и... Скъпоструващи лекарства? Не, не. Едното лекарство имаше изчисление, че 60 000 лева на година са необходими за трите клиники в България. Която... София, Пловдив и Варна, където се лекуват наши деца. За... И вие помагахте на родителите? Ние помагахме. Тогава, така, през определен период, търпението ни се губи. И ескалира в някакъв момент нашата битка. Така се случи и на един 15 февруари, който е Международен ден на децата с рак. Ние бяхме гости в едно предаване, казахме, че няма лекарства. Тогава доктор Москов беше беше министър на здравеопазването. Той не се срещна с нас, изпрати една пиарка, която обяви, че фонд за лечение на деца ще заплаща всички лекарства, които не са в позитивен списък. Госпожо Караиванова, много министри се смениха от тогава. Всъщност,
Откакто вие водите тази комуникация, не знам, може би 10 министри, това е най-проветривото място въобще в българската политика. Има ли някой, който въобще е обърнал внимание на вашите призиви, на всички тези писма, които пишете, обяснявате им какво представляват медикаментите, защо са необходими? Освен Лидия Нейчева, която беше, тя беше по време на служебно правителство, всъщност служебното правителство, единственото, което така ни е подкрепило, но те нямат време да свършат работата. Това беше доктор Константинов. Когато основахме сдружението, първата ни битка беше свързана с осигуряване на упойки за една изключително тежка манипулация. Това е костно-мозъчна пункция, която представлява перфориране на коста тук в областта и изтегляне на костен мозък. Та тази пункция се правеше без упойка. Защото не е имало упойки или защото са били твърде скъпоструващи? Ами няма анестезиолог, нямаше упойка. И тогава ние първото писмо, което написахме, беше до доктор Константинов, който прие сърдечно нашата кауза, осигури от Министерството сума, с която да се закупи необходимата апаратура, за да може да има анестезия за децата преди тази каква манипулация. Каква е битката ви сега? За какво настоявате незабавно и спешно? Споменахте фонда. Всъщност фонда временно изпълняваше една функция да заплаща някои от тези лекарства, които са изпаднали от позитивен списък. Но това е временно и всъщност то беше малко на ръба на закона. Фонда няма такова, не би трябвало да има такова предназначение. Нали? То е за специални лекарства, които са специфични. А тези лекарства, те са в основния протокол, те са първа линия лекарства. Какво се случва сега? Фонда вече го няма. Ами в момента майките подават, всяка една майка, детето се диагностицира, след 7 дни трябва да се приложи лекарството. Изпращат я, до сега беше във фонда, сега може би ще е в здравна каса, тя подава заявление, там също има проблеми, нали, това, което съм описала, случаите са от последната седмица, аз просто разбирате ли, има една точка на кипене, която ме накара да напиша това обръщение. Да напишете колко всъщност тежка е битката и да обясните на премиера. Вие го адресирахте до премиера. Това е за което настояваме неопределеното лекарство, което в момента го няма никъде в България, Вимбластин. Той изчезна, най-вероятно ще отпадна от позитивния списък, както миналата година отпадна Винкристин. Това, за което настояваме, всички тези лекарства, които са първа линия за лечение на остра лимфобластна левкемия, за лечение на солидни тумори, да бъдат в позитивен списък. Нас не ни вълнува, че фирмите нямат търговски интерес да ги внасят. Това е работа на държавата. Това е работа на администрацията. Те трябва да са там. Това е конституционно право на всяко дете да получи лечение. Колко майки има във вашето сдружение? Основно работим 4. 3 майки от създаването на сдружението и болничен учител, с която ни срещна съдбата в болницата. Но ние ежедневно се срещаме с всички майки, които в момента вървят по тежкия път и с тези, които са приключили лечение. Знае ли се колко деца се нуждаят от това лекарство? Ами то не е едно. Те са няколко лекарства. В основния от такива протокол... медикаменти, знаете ли колко деца се нуждаят? На година се разболяват 150-200 деца. Всяко едно е засегнато, защото тези лекарства те са в основните протоколи за повечето диагнози, за повечето... Те са необходими за всичко. Ще настоявате ли за среща с премиера? Ами, всъщност, това, което искаме е да се реши въпроса. Дали ще има среща? Ние искаме конструктивно да решат проблема веднъж завинаги и тези лекарства да са в позитивен списък. Това е, което искаме. Благодарим ви. Надяваме се от нашата трибуна и от телевизията ни всичко, което казахте, да е било чуто и да има някакъв резултат и ефект. Ние ще следим за това какво ще се случи с тези лекарства. Благодарим ви.